Това до мен не е просто SUV. Това е Kia Sportage, двойка дизел, 4x4 автоматик. Истински семейен танк. Готов е за всякакви предизвикателства, от градски път до планински. 4 издвижващи колела. Зимата е твоя, пътят също. Моторът CRDI дизел. Здрав, икономичен и доверен. А за интериора на този танк какво може да кажем? Подгрев на седалките, камера за задно виждане и място колкото искаш. Има място да вземете което искате дете от училище. И най-хубавото за една семейна кола – огромен багажник, в който можеш да скриеш от жена си. И сега най-важното. Взимаш от Автопремиер, получаваш 6 месеца гаранция, можеш да я вземеш на изплащане. Последвай ни за още много предложения.